Здравейте хора, това е третия клип за днес. Направих си профил в BG1, ето го. BG1. Ако искате, ме пишете на Ангел 1231, ако искате да се присъединя към вашия отбор. Аз съм на 7 ниво, в момента изпълнявам мисия. Дадоха ми 3 безплатни за подсилване. Подсилвам си крafта, това, предпазливостта и силата. Да видим мисията. Остават 17 секунди. Да минем мисията и свършвам клипа. Това би само да ви покажа, че започваме да играя в BG1. Ще купя само някои бустери. Опа! Изтървах се таблета. Да се вземат тези. Да, XP ми даже. Тоест опит. Вземам този предмет. И тук ми дава още опит. Айде. Аз като съм долу, това е започнало за по-дълго време. Не трябваше. Даде ми халат, халата ми усилва кръвта. Ето го, усилва ми кръвта, но не ми е полезен. Аз ще трябва да го продам. Да ми прогледам тези, защото сега ми даваха 2 пълнички. И аз си пуснах нова оферта. И да, имам ново синьо кимоно. Ето го новото ми кимоно. Опа! Това го вземаме. Не да го взема. Вземаме го. И го продаваме за парички. Струва 9 монети. Тук се пишем BG1, Ангел 1231. Както се пише в стария ми профил, в BG2 на профила ми се бъгна. Ще направя косата. Как ми е? Не главата ми, косата. Направя така. И го променям. Мисията ми е изпълнена. Целта е дявол на доброто съм вече. Даваме 93 монети и нови. Такива. Ще видя дали имам за битка. Да, имам една битка. Alex 3X BG. Виждам показателите ниво 5. О, какви силни показатели. Аз с такива показатели. И Алекс побеждава. И довиждане!